Какво събира заедно шуменски художници и техни колеги от Велики Преслав, освен пленера и освен изложбата, която идва логично в края? Ами аз мисля, че Валентин Кулев ни събра, тъй като той е, според мен, куратор на този проект. Правил е тук други изложби с студенти, уважават го ръководството на общината, познават се, поканят се го и той покани нас. Виждаме, че като че ли две неща провокират хората на безобразителното изкуство, миналото и архитектурата в Преслав и природата, така ли е наистина? И да, това е место, където, както казва Сашо, може да седнеш навсякъде с един статив и да създадеш прекрасна картина. Природата е фантастична в Преслав, наистина птичките ни спряха да пеят тук 3-4 дни, както върви пленера, и църкви, храма е уникално место, наистина подходящо за пленери в точното време за сезона за рисуване. Пленерът беше анонсиран като пленер за живопис, виждаме обаче като че ли някои графични решения на художниците. Ако визирате тези рисунки, това са впечатления, които съм направил на хартията и същевременно се използва и за една по-нататъчна работа, така че то е нещо като подготвителни неща за живописната картина, може да се каже. А с какво се провокират един друг участниците в пленера, това че сте от различни поколения, в плюс ли е? Ами то неизбежно сме от различни поколения, всеки носи със себе си нещо интересно и това е хубавото на пленера, че се събират различни хора и мисля, че хората се учат от пленерите. Знаем, че в пленерите много важни са живите моменти на рисуването от натура понякога. Това случи ли се и на този пленер във Велики Преслав? То обективно погледнато пленер точно това значи, рисуване на открито и непосредствено, обаче с течение на времето тези неща са поразвили, поизменили и пленера може да протече, например, и по повод, да кажем, обилен дъжд, може да протече и в четири стени. Ние, слава Богу, тук нямахме нито дъжд, нито пък и кой знае какви стени да се скрием, защото питахме се и то и не получихме, но пък природата край Преслав, пък стария град, пък самия Преслав, тук по-настоящем, толкова прекрасни възможности дава за работа непосредствено на открито, че ние просто сме удовлетворени и с колегите си споделяме днеска, идвайки насам, че такъв хубав пленер скоро не се спомняме. По различен начин ли видяха и природата, и историческото минало, и провокациите към авторите на изобразително изкуство, гостите в пленера и домакините? Имаше ли деление по този признак? Ами не, деление не. По-скоро аз мисля, че всеки от своята гледна точка и начина на изразяване представя нещата, както се виждат, всички са много различни. Всеки е вложил маниера си на рисуване, има сблъсък с новото, с старото, с мисълта за бъдещето. И си мисля, че ползотворно и провокативно беше за всички. Един Господ знае кога пак България ще бъде председател на Съвета на Европейския съюз, но съм сигурен, че в главите на организаторите зрее идеята и за следващ подобен пленер. Възможен ли е той след година или след две? Абсолютно съм убедена, защото разсъждаваме в тази посока от доста време насам. Даже с доцент Кулев сме си говорили, че този пленер може да се осъществява и в рамките на 2-3 години. Надявам се нещата да се случат. А за каква публика ще бъде най-провокативна изложбата, идваща в края на пленера? Ами очакваме публиката да бъде като бивша столица. Столична публика, значи? Ами да, Преслав, наистина тук си говорихме с колегите, че наистина се усеща духа на бивша столица и нали, като личности, като характери, хора подготвени за добро изкуство. А имат ли самочувствие авторите на Преслав в 21 век? Тях трябва да ги питате дали са със самочувствие. Мисля, че не трябва да им липсва. Ами, мисля, че самочувствието не е подобаващо, като се има предвид нали, подготовката, която сме получили като творци и от нашите преподаватели от Шуменския университет. Имам удоволствието доцент Кулев да ми е преподавател, така че имам самочувствието, че имам добра подготовка и виждането да правя изкуство в Преслав. И понеже знаем, че в един пленер винаги се учи по нещо ново, но би било твърде лесно да попитаме по-младите участници в пленера какво са научили, затова ще зададем въпроса към най-опитните в пленера. Доцент Кулев, какво ново за вас преоткрихте в този формат? Много труден въпрос, защото почвам да мисля какво ново нещо дет не се е случвало до сега по пленерите. И нямаше такова нещо дет да не се е случвало. 100% пленер от всякъде погледнато, добра организация. Даже сутринта си мислех, тъй като встъпителни думи, когато нещо завърши добре, значи всичко е било добре. Какво да се каже пък, когато всичко е било добре, как няма да завърши добре?